Ето и още един кадър от големите надежди. Здравейте! Здравей! Здравей. Как се казваш? Пресияна Димитрова от град Русе. Аз виждала ли съм те някъде? Ами, възможно е. Когато бях на 12, участвах в големите надежди. Много ми хареса. За жалост продължи твърде кратко, затова аз не спрях да работя. През цялото време следях точно X-Factor. От малка съм фенка и винаги съм искала да участвам и едва дочаках годината, в която станах на 15, за да дойда. А чакай, до къде стигна в тези, където си се явявала? В България търси талант, бях заедно с сестра ми дует и станахме на второ място на големият финал. Супер! А на други сцени? В началото на месеца ходихме в Казахстан, участвахме в конкурс, заедно с сестра ми като дует спечелихме гран-при. А какво стана с сестра ти? Къде е тя? Реши да ми даде път, аз да се справям сама. Тя по-голяма или по-малка сестричка? По-голяма. По-голяма, така правят по-големите. Трябва да се грижат за по-малките. Ако трябва да съм честна, ще съм много притеснена докато стоя на сцената, но ще я подкрепям зад кулисите. X-Factor е единственото предаване, което дава развитие на певците след него, защото повечето, които в момента са известни, идват точно от това предаване. Смятам, че X-Factor е моят шанс да се доразвия. Успех! Успех! Благодаря. All the leaves are brown and the sky is gray. I've been for a while. Safe on walk, if I was in a way. California dreaming of such a winter stay. California dreaming of such a winter stay. Изключително пеене. Ти си бетон. Абсолютен бетон. Нямам какво да ти кажа, нито дума за пеенето. Единственото, което бих ти предложила, е да влизаш по-емоционално в образа, който искаш да покажеш пейки. Благодаря. Пресияна, ти за мен се отличи съвсем ярко от другите участници. И аз смятам, че твоето изпълнение е едно от най-добрите неща, които сме чули в този сезон. Благодаря много. Аз не мога да разбера защо с такава равност в интонацията коментираме абсолютното живо доказателство, което показва, когато имаш глас, как да го използваш. Това е големия майсторлък, защото ти имаш огромен глас, но знаеш как да го използваш и да правиш красиво и вълнуващо това, което изпълняваш. Страшно много ми хареса. Безкомпромисна певица, абсолютен топ. От мен имаш категорично да. Мерси. Абсолютно категорично да имаш и от мен. Благодаря много. Благодаря ти, че дойде на тази сцена, на този сезон на X-Factor. Трето да от мен. Благодаря. Имаш 4 да и продължаваш. Благодаря много.
просто не мога да повярвам какво стана. Всичко мине толкова бързо. Направо не знам кога се качих, че кога слязох. Направо не мога да повярвам. Пресияна не може да повярва, но тя е талант, за който те първа ще се говори. Да й пожелаем успех и на нея, и на сестра й.